Така, сега да видим и следващата серия на 400 метра, в която няма да имаме български представител. Ален Арстамян от Армения в първи коридор, Харис Бикич от Босна и Херцеговина във втори, Матео Ковачич от Хърватия в трети, Явуш Джан от Турция в четвърти, Кристиан Радо от Румъния в пети, Андрей Штурмилов от Молдова в шести, Иван Маркович от Сърбия в седми и в осми коридор е Сърджан Марич от Черна гора. С най-добър резултат в тази серия 45-84 за турчина Явуш Джан, един доста познат състезател, финалист от Европейския шампионат в зала през 2017 година, по-скоро участник, защото там няма серии, има само финали. Шеста позиция за Явуш Джан с щафетата на Турция на Европейския шампионат. Убедителен е Явуш Джан, без никакъв проблем за него. За втората позиция за момента спорят Матео Ковачич и Кристиан Радо. Матео Ковачич с доста по-добър резултат от румънеца. Без никакво напрежение 46-38 за Явуш Джан.